И здравейте хора от YouTube, аз съм Крит 789, днес правя клип на Гарио. Така, играя с мод, защото е доста яко. Както ви виждате, ще направя клипа. И да, ето, нека да започваме. Добре. Това са Hunger Games. Чакайте малко. Сега. Нека играем. Включен. И ще играем на... Сега да видим. Хардкор това. Ще играем на него. Да. Добре. 9 съм в класацията. Един ден е Коледа, естествено. Надявам се да си прекарате хубаво на празника. Така, ето този е голям. Малей, олелеле. Джамбо. Не. Няма да ме хванеш. Така. О, боже! Добре, малко преди да си набавих. Добре, че се измъкнах. Така. Хайде на ядене. Добре. Казвах, че след един ден е Коледа, тъй като днес не го броим, днес е 23-ти. И да, днес не го броим вече, защото деня вече привършва. Така. Четвърти съм, добре. Това е добре. Играх преди малко не снимах по-рано, защото и се упражнявах малко и така. Исках да... Малко да се упражнявах, защото не съм играл и тази игра по време на Гарио. Така. Защо се чета както играя? Лагва малко. Време на време. Ето както се казва некак играта. Вижте, мишката ми не лагва, нищо не става с интернета, но нито пък лаптопа ми лагва, просто нещо ма от сървъра, не знам, или от играта. Нямам си на идея. Защото аз съм смут в момента. Така. Стана първи. Ще изиграя още една игра, ако продължавам, ако никой не ме изгледа в момента. Ще изиграя още една игра, колкото за 13 минути. И така. Какво друго да ви кажа? Казах ви, че лаптопа ми е с тези проблеми, които са много голями. И да.
И за малко. Втори. Такива сървъри мисля, че играят и Джели, Quick Build Club, ако така му беше скинат. Не се сещам, защото доста време не съм гледал от тях. Пресли го гледам почти всеки ден на Телтрит. Той е просто пичага, невероятен. Shadow Hex и той е много добър. Як игри прави. Посайде с Minecraft Story Mode прави хубави клипове, естествено. Кой още да ви кажа ютубър, който прави яки клипове? Будилчо. Той прави яки клипове. Niki Games BG, той също прави яки клипове. Има много ютубъри, които правят много яки клипове, но аз казвам тези, които правят най-забавни, фън и такива. Защото мен такива клипове ме кефат, като на Jelly, Good Bill Club. Да, те правят много фън на клиповете си. И доста забавно е. Доста забавни са техните клипове. Така. Станахме големи. Добре, да не станем първи. Но ще се радвам. Не, т.е. да не ме изяжда. Точно предвид. Вижте какво става, колко е гадно. Просто... What? Не. Мале, за малко. Обичам. Така. Както казахме за ютубърите, да, препоръчвам ги тези, които ви казах, защото доста фън правят. И Пикпок също прави яки клипове. Да не го забравя него, естествено. Прави giveaway всяка вечер. Всяка вечер, сряда, събота и неделя, ако не се лъжа. Така мисля, че беше казал. Този дали ще го вземам. Добре. И Нелито БГ прави яки клипове, естествено. Тя за момиче може да кажем, че тя прави хубави клипове. И нейните са фън. Или Доди, Heaven Ball. Има ютубъри, които правят много фън, както казах. Пичани са просто. Мерси. Ако не сте разбрали, Ендергот е вече отворен. На Майнкрафт може да играете, естествено. Има и сървър на CS, мисля, че имаше сървър на Ендергот, не знам. Поне така ми каза Незията един път. И така,
Аз имам скайп на амнезията. И да, сървърът е отворен. Пак събира доста хора. Не, няма да ме изядеш. Ако ще оправя лаптопа по-скоро, ще снимам на Minecraft или на MXGP, защото тази игра много ме кефи мен. И така. Още малко. Що се махна, бе? Ей, как бе? Тия колко мене са големи, бе? Как се прецака? И какво просто прави огромни стримове. Еми, ще изиграем още една маничка игра и това ще бъде за този клип. Ще ви пожелая отново весели празници и да си изкарате приятно уикендът, който сега, като са ви разпуснали от Даскало. И така, ще играем още тази игричка и ще приключваме. Страшно ми се билдва на Майнкрафт, но няма как. На коса. Добре, ако чувате някакъв нещо да изкарва известие от Facebook, това ми е таблета. Ще му намаля звука и се извинявам. Се рисам. Първи е Кърби. Дай. Боже! Това ще бъде всичко от този клип, хора. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, харесайте го и оставете по един коментар, за да знаем какво е вашето мнение за този клип. И да, както казах, пожелавам ви весели празници на будни вечер, на Коледа и на Нова година. Да изкарате отлично и чао!